Този филмов репортаж е за последното пътуване на един безспорен гений в световната наука. Великият агроном на България Константин Малков. Този велик български учен живее едва 35 години. На тази възраст си отива от живота и Моцарт. Затова някои наричат Константин Малков Моцарт на аграрната наука. Само за своите открития в света на фитопатологията в края на 19 и началото на 20 век той би трябвало да получи първата си Нобелова награда. Но този световно известен учен е имал рисията да живее тогава в малка, бедна, разпокъсана, едва съвземаща се от жестокото петвековно османско робство страна. Родният град на аграрния гений, град Крушево, по волята на западните велможи от Берлинския конгрес през 1878 година, остава в пределите на Отоманската империя и затова малкият Константин, заедно с потоци хиляди бежанци, едва на 5 години се отправя за освободената от дивите си потисници майка България. А само след 2 десетилетия той е харизматичният български студент, който пленява с волята си и устремеността си към знание академиците в университетите в Хале и Гьотинген. Става незабравимият лидер на студентската младеж в тези престижни центрове на световната наука. И за разлика от многото днешни българи, вече отдавна нахвърляли милиони и половина, напуснали България, за да учат и търсят късмета си извън своята изпаднала в тежко икономическо и социално положение страна, и днес Константин Малков може да служи за пример на всички млади хора по света с това, че получавайки знания в престижните чуждоземски университети, той се завръща в родината си, за да ги отдаде в служба на народа си на място в създаваните в родината му опитни и научно-изследователски станции. Константин Малков е получавал многократно покани за престижна работа в западни научни центрове, но той е отказвал. И публикувайки статии за откритията си на немски и други езици, той не е спирал своята титанична борба за полагане основите на модерната наука в своята България. Ето и в това е неговият велик пример. Пример не само за българите, но и за всички млади хора по света. Затова в навършилото едва 2 десетилетия висше училище по агробизнес и развитие на регионите в българския град Пловдив, преподаватели и студенти решиха знаменателно да му издигнат художествен монумент от бронз, за да е така увековечен като жив, винаги сред тях на пейката с книга в ръка, и всеки, който пристъпи този академичен праг, било българин, било чужденец, да се учи от великата, несвършваща житейска лекция по патриотизъм, по всеотдайност към наука и народ на този велик гражданин на планетата Земя.
някои негови съратници и съвременни, и син, роднина, а към нашия студент послание към бъдещето. Той общува с бъдещите вас. Това е радост. В посланието на този скулптор велик. Ето. Крушево, град на стара слава, на българския дух, на българската чест. В те корена български остана. Жив е той в сърцата ни и днес. Горе най-високо в Европа, град в облаците построен. Люлка на комити и епоха. Крушево, град, в който гений е роден. С песни за юнаци и войводи, в този град Константин расте. Четите момчешки храбро води, за подвизи никнат му криле. Крушево, град на стара слава, на българския дух, на българската чест. Те корена български остана. Жив е той в сърцата ни и днес. Било е време западни велможи, след сладка глътка свобода, отрязват като от път жива с ножа. От България парчето крушевска земя и потекла бежанска река на изток към волна българска земя. Вървял е Константин в марш неистов, от Крушево до Стара планина. Вървял е Константин до мама, от Крушево до Стара планина. С прегръдка срещнал го Балкана, светила му на жреби гор звезда. Крушево, град на стара слава, на българския дух, на българската чест. В те корена български остана. Жив е той в сърцата ни и днес. Във възраст ботевска и с дух комитски, за българска наука Константин се сражавал. В мечти замръквал сред браздите, с
свечки в утрените ставал и като икар към слънцето политнал. Паднал агрономът ни вели в поле, взел от науката светлика, за народа си в обед синовен. Шумят и днес се тъй житата, както при Малков са шумели лете. И в песента им подхваната от вятър звучи на великия агроном завета. Кушево, град на стара слава, на българския дух, на българската чест. В теб корена български остана, жив е той в сърцата ни и днес. Жив е той в сърцата ни и днес. Жив е той в сърцата ни и днес.